Близо 60 000 социалисти и симпатизанти на БСП взеха участие в Националния събор на левицата, който се проведе на историческа поляна на връх Бузлуджа. При тях лидера на партията Корнелия Нинова постави две основни задачи – да се върне вярата на народа и да му се даде чувство за справедливост. Нинова благодари на социалистите за това, че не са позволили да станат част от управлението на Суджука в България. Тя изказа още своите благодарности, че са и гласували доверие и повярвали така, че сега държавата ни да има двама достойни българи на чело – президентът Румен Радев и вице-президентът Илияна Йотова. Силата е във вас! Силата не е в нас, малцината избрани ваши водачи. Ние сме ваша функция. И аз искам да ви благодаря за последната една година за няколко неща. Благодаря ви, че ми повярвахте, че ме последвахте, че работихте всеотдайно и до край за един човек, който днес е достоен президент на републиката Румен Радев и нашата Илияна Йотова, вице-президент на България. Вие променихте България и социалисти, каза Нинова пред симпатизантите и последователите на лявата идея, дошли от цялата страна. Партията е силно благодарение на вас, а не на своя елит, допълни още Нинова.